Добър ден на всички! Станислав, Кобленц, Германия. Днеска времето е слънчево, приятно, много е добре за разходка. Около 9 градуса. Предишните 4 дена постоянно валеше, сега времето е доста приятно. Така, искам да ви покажа втората част от град Кобленц, която ще минем по река Рейн. Доста интересно място за туризъм, за почивка, за барбекю. Даже има участъци за плуване. Това тук срещу нас точно е общинска сграда. Голяма, доста голяма. Имаме тук тъй наречения Шпилплац. Това е детска площадка, където се забавляват децата. Тези дългите маси тук, които са с пейките, обикновено по празниците, тяхните фаертаги. Обикновено това всичко тук е пълно. Играят децата. И така. Това е общо взето за това място, където се намираме. Има голям подземен паркинг. Ние сега ще минем по горното ниво. От тук ще минем по-прекичко към реката. Докато стигнем до реката, искам да ви кажа малко за тази река Рейн. Извира от швейцарските Алпи, едно малко поточе и докато накрая става нещо голямо. Да, наложи се да мина от другия път, защото там беше затворено. Имаше ремонтни дейности. Да, както се досещате, не минавам всеки ден от тук. И не знам къде е затворено. Сега в момента има доста ремонтни дейности по града. Така, да продължим по темата. За река Рейн говорихме. Извира от швейцарските Алпи. Високо в планината, като едно малко поточе. По пътя си събира доста приток на вода от малки басейни и става една доста голяма плавателна река, която по пътя си минава през 6 държави. През Белгия минава, през Швейцария, откъдето извира, през Франция, Холандия и така нататък. Интересното за нея е, че при влизане в Германия де-факто се получава като граница, водна граница между двете държави, между Франция и Германия. Да, около реката е доста развито, благоустроено е доста добре. Вие сами ще видите. Дано не стане видеото много голямо. Има лифт, който минава над реката, който мисля, че ако не се лъжа, е единствения лифт в Германия, който е над реката. Де-факто дава достъп от пешеходната алея на реката до замъка, който е горе над реката. В миналото видео ви го показах така отдалече, беше вечерта. Който не го е гледал, може да го гледа. То беше снимано вечерно време, но пак имаше доста интересни факти и неща, които се видяха. Ние наближаваме с малки темпове към реката. Вие сами се убедите колко е пълноводна и колко е дълга. Между другото, пропуснах да ви кажа, че реката се влива в Северно море и е дълга от порядъка на 1230, според едни източници, според други около 1300, но някъде там се движи в този диапазон. Така, има по реката такива малки яхтички,
или кораби, които освен туристически са и пътнически. От тук спокойно може да си фанете такава яхта, така да се каже, или малко корабче, до някой по-голям пристанищен град на реката, което е доста вълнуващо, особено за туристи. За хората, които живеят тук, мисля, че няма вариант да ни се качвали и да са изпитали тази атракция. От дъждовете доста е пълна реката. Има на определени места даже, където реката е преляла. Това са те наречените пирони. 10, 9, 8, 7. На всеки перон има, така да се каже, определено корабче, което тръгва за определени дистанции. Ето тук може да видите точно в колко се тръгва, откъде тръгва и колко пари струва. Ако проявявате интерес долу в коментарите, мога да ви обясня набързичко. За хората, които разбират, просто може да натиснат пауза на видеото и да видят какви са цените. Но мисля, че една туристическа разходка за около 1 час из град Кобленц. Площадието на реката е в порядъка на около 10-12 евро. На кораба има напитки, има пица. Общо взето е приятно изживяване. Искам да акцентирам върху това колко приятно е благоустроено мястото. Една нищо особено голяма река, която минава, е направена просто като атракция. Вижте корабчетата, които тръгват за определени дестинации. Има круизи, които тук акостират с разходки, и тези всичките финанси се наливат в немската система. Да, искам да ви покажа тук още една голяма общинска сграда. Няма да влизаме в подробности какви са тези сгради и за какво служат. В момента видеото е насочено към друга тема. Лятото има доста отворени барчета или кафенета, или берари, както щете ги наричате, където човек може да седне, да хапне и да пие нещо в приятна атмосфера. Наближаваме към лифта, за който ви бях споменал малко по-нагоре във видеото, и той е доста интересен. Искам да наблегнем там специално на цените и на конструкцията, която е направена. Така, тук имаме информационно табло, което ни информира къде, какво има и как да стигнем до него възможно най-бързо. Това тук е малко информация за реката, за Дойчек. Надявам се да може да стигнем до Дойчек. Дойчек е място, което се влива двете реки и където има голям паметник на немски пълководец, който е обединител, така да се каже, на Германия. Но тези неща от немската история ще ги пропуснем. Сега, ето тук реката е преляла. Извадила е доста дърва, доста бакуци, но това нещо е нормално. Ние се качим горе по бордюрчето и продължаваме към лифта. Да ви кажа честно, не съм бил скоро до лифта. Обикновено зимата не работеше предишните години, в началото, още когато дойдох тук. Да, сега за моя изненада и за ваше удоволствие, лифта работи.
Ще го снимем малко по-отблизичко, да ви го покажа. Даже той сега в момента е пред мен конструкцията. От тук едва ли ще добиете представа, като пристигнем малко по-близко до него, ще видите с мащабите, които ето. Една лифтена кабинка, мисля, че събира 8 човека. Отварят се автоматично вратите и автоматично се затварят. В движение се качва и в движение се слиза. Естествено не в бързо движение, просто там, където прави завоя, там малко по-бавничко, автоматично е настроено и хората могат да се качат. Ето, даже наближаваме към него. Не мога да ви покажа другите пирони тук, където бяха 7, 8, 3, това тук е 4, поради причината, че реката е излезна от коритото. По принцип това нещо се случва почти всяка година. Излиза от реката. Това горе е Фестунга, за който ви говорих в миналото видео. В момента е туристическа дестинация. Спокойно човек може да се качи горе с лифта, може и пеш, може и с кола. Има голям паркинг, където може да се паркира колата срещу скромните 2 евро, мисля, че беше на час, и може да се разходиш. Надявам се едно от видеята, което ще бъде малко по-напред във времето, да ви го покажа и него. Сега отиваме към точното място. Ето го тук, вижте как е направено. Ето, пристига лифтовата кабинка. От тук прави завоя с леки темпове. Почти е спряло. Там се качват хората и продължава нагоре. Доста е красиво. Моята приятелка, която е тук от 22 години, казва, че когато тя е дошла, тогава тепърва е взела да се строи. Така че не е на много така години, да се каже. Да, ето просто вижте каква е красота. Даже сега идва една кабинка и ще мине над нас точно. Не, kein Problem, kein Problem. Nein, wir müssen doch gucken. Okay. Ja, ist gut. Да, ето може да видите. Видите как идва почти над нас точно. Почти. И вече от тук влиза. Да, доста интересно. Сега ще ви покажа и цените, които са за това удоволствие. Има машинки там, където ако пуснеш 1 евро и някакви центове, излиза такава юбилейна монетка, пресована, нали, която е за спомен, сувенирче. Да, може и снимче да си направите. Да, ето е тук машинката. Да, 1 евро пускаш и 5 цента да въртиш и това са монетите, които се появяват. Тук снимки, ако искате, може някой да си направи. Има си банкомат, каса. Затова ви казах, че това място е доста благоустроено за туризъм и за разходки. Сега ще разгледаме и цените, на мен ми са приятни. Комбинираните билети за възрастни е 19 евро, както виждате. За група възрастни е 17 евро. За деца от 7 до 17 8 евро и 60 и така нататък.
Това тук представлява закачване и за слизане Хинтенцорук. 14,90, само в едната посока е 11 евро. Така доста интересно. Онлайн тикет може да се изкараш. Някои от тези билети включва и разходка горе на Фестунга. И така. Продължаваме по-нататък. Или видеото стана доста дългичко. Така. Довиждане с тази прекрасна гледка. Ще се видим в другото видео. Ударете един лайк, абонирайте се за канала, така ми подкрепите страшно много. За въпроси долу в коментарите и довиждане, до чуване.